Здравейте! Това видео има за цел да ви онагледи работата с системата за управление на зона Joy. В следващите минути ще разгледаме основните стъпки – влизане в системата, създаване на нова резервация, както и редактиране и изтриване на вече съществуваща резервация. Нека започнем. Уверете се, че сте в секцията Вход, клиентски панел, а не Вход, администратор. Линкът за превключване се намира в долната част на екрана. В секция Вход, администратор, вашите електронни пощи и пароли няма да бъдат валидирани. За да влезете в системата, въведете вашето потребителско име, което ще е вашата електронна поща, и парола в съответните полета. След това използвайте бутона Вход. При успешна автентикация ще се пренасочите към началното табло за управление. За да създадете нова резервация, изберете бутона Нова резервация. В полето Парцел изберете за кой парцел се отнася резервацията. Може да избирате само парцел, който ви принадлежи. От календара изберете периода на резервацията. Има контроли, които не разрешават да се допускат грешки. Примерно крайната дата да е преди началната. При натискане на бутона Запис се правят проверки за датите. При некоректни данни записът няма да е възможен. За да добавите регистрационен номер е добре да използвате латински букви и да избягвате интервали, но дори да допуснете грешка, системата ще я коригира. Системата позволява добавяне на не повече от 3 автомобила към един парцел за един и същи период, като само един автомобил е безплатен. За останалите автомобили се заплаща такса по установения правилник. След попълване на номер използвайте бутона Добави номер. Съобщението Невалиден български регистрационен номер. Очакван формат ще излиза при проблем с номера, примерно ако е написан на кирилица. За премахване на контролите за български регистрационен номер от полето БГ изберете друго. Необходимо е да добавите имената, име и фамилия на гостите за периода. Добавете ги на български. След като напишете имената на всеки един гост, използвайте бутона Добави гост. След като прегледате въведените данни, използвайте бутона Запази. Имате възможност да запишете и забележка към резервацията. Внимание! Бариерите ще се отварят от началната дата и час на резервацията и няма да се отворят след крайната дата и час на резервацията. Важно! В рамките на 24 часа, ако достъпа на коли идва един след друг без да се засичат по време на престоя си, ги броим като една кола. Ако обаче достъпа им се застъпва, тогава всяка застъпила се кола се брои отделно. След като запазите резервацията, системата ви връща на началния екран, където се вижда списък всички генерирани от вас резервации. На всеки запис има 2 иконки, молив за корекция на резервацията и кош, за да бъде изтрита. Редакция на резервацията и триене след началната й дата може да прави само администратора. И двата бутона в потребителските интерфейси не са активни след тази дата. Предвидена е възможност за достъп на сервизни и почистващи автомобили. След заявка към администратора се добавя номер на автомобила и часовия диапазон, в който ще имат достъп, например, всеки ден от 11 часа до 15 часа. Необходимо е да смените паролите по подразбиране и да зададете сигурни пароли, тъй като системата е достъпна през интернет. Добре е да използвате генератор на пароли. След приключване на работа, излезте от системата. Системата е оптимизирана за работа както на компютри, така и на смарт устройства и мобилни телефони.